Силикон за рая. Да вървим бързо. Момент, Алина. Щом не я пускат, значи ще я върнат в Колумбия. Как така ще я върнат в Колумбия? Ако Лина не дойде, няма да работя никъде. Ако не тръгнеш с мен, ще те върнат. Идваш или оставаш? Лорена, как ще остана? Сама съм, не познавам никого. Тогава се качва и в автобуса, миличка, и ще я чакаме отвън. Много те моля, не я оставяй сама, помогни. Наталия, нещата се промениха. Край на фантазиите. Какво искаш да кажеш? Това не разбирам. Искам да кажа, че... Миличка, притесних се за теб. Защо се забави? Зададоха ми цял куп въпроси. Лина, тя лъже. Искаше да тръгне без теб. Да тръгнете без мен? И да ме оставите? Не е така, хубавице. Как ще те оставя, нали сме заедно в това? Да вървим, автобусът ни чака. Хайде, по-бързо. Хайде, Наталия. Няма да дойда. Виж, Наталия, имаш две възможности. Едната – да се качиш в автобуса, да дойдеш в хотела, да си изкъпеш и да вечеряш с нас. Другата е да отида при служителя от имиграционните и да му кажа, че ти не заслужаваш да си в тази страна. Да вървим да спим. Какво ще правите? На мен ми се спи и ще си легна. Виж, мисля, че е най-добре ти да спиш на моето легло. Веро, да спи на твоето. Мамо, защо не ме оставиш тази нощ да спя в прегръдките на Албейро? Защото това е почтен дом, Каталина, и трябва да го уважавате. Мамо, Албейро и аз не вършим нищо лошо. Или това, което си представяш, е лошо? Виж, госпожице, няма какво да ми обясняваш. Ти ще спиш при мен и точка. Мила, напомням ти, че двамата с теб имаме уговорка. Къде, Албейро? Тук не може. Да отидем някъде. Албейро. Хайде. Тогава какво? Какво решихте? Каталина, мисля, че е най-добре да повикаш такси и той да се прибере, защото е много пиян. Да си върви. Не, мамо. Албейро е зле и ще го сложа да легне в моето легло. Знаеш ли, Каталина, прави каквото искаш, както правиш напоследък. Мамо, моля те. От няколко седмици живея сама в Богота. А на теб чак сега ти хрумна да ме пазиш. Освен това, Албейро е пиян. Какво те притеснява? Хайде. Хайде, Албейро. Каталина, скъпа. Албейро. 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 Моля те бавно. Албейро. Албейро. Моите приятелки ми казаха, че това боли много. Спокойно, скъпа. Спокойно. Ще бъде хубаво. Албейро. Албейро. Първо ме целуни с цялата си любов. И ми кажи, че ме обичаш. Обичам те.
Обичам те, Каталина. Не знаеш колко съм чакал този момент. Алберо. Бавно. Моля те. Много ме е страх. Спокойно, Каталина. Спокойно, няма да те боли, любов моя. Защото съм кавалер и ще бъда много внимателен. Няма да те боли. Ти си като цвете, Каталина. И ще те докосвам много нежно, за да не паднат листенцата. Гаджето ми се оказа поет. Recuerda a quien quieres, recuerda sus caricias. Qué buena la vida solía ser. Tu vientre cobra vida ahora y pasaste a beber. Un golpe tras otro, mujer, y no hay marcha.